ще изпея една песен на Мария Кери, Кен Ли. И след това Катерино. Кен Ли. Кен Ли? Да. Да не става въпрос за Without You. Не. Давайте. No one can get to save me. No young clista jo malive. Where I guess a Jose batenan lecho mo. New onus tonight molinai. Yo sora show. Yes, it show. Can to live without you. I can't live, I can't give anymore. Can't live to live without you. Can't live with you more. Това на какъв език беше? На английски. Това беше най-лошото изпълнение, което чух за днес. Кой завършен идиот те накара да готвиш песен на Уитни Хюстън? Ако приятелите са ви казали, че пеете много хубаво, не са ви